Здравейте хора, отново сме ще играем с Петака БГ, нова, Дони 2204 и Дани 04, който е нов и замества Гошто БГ, който е супер несериозен и не иска да снима. Здравей! Как си? И ще играем паркур днес. После може би малко PvP, не знам. Клипът няма да е много дълъг, хора. Просто защото сме много слаби на паркур. Добре, не сме те виждали. Така, спринтър. Не се го бъркам. Винаги спринтър. Ама, трябва да се ориентирам. Супер. Другите играят с сплит контрол, но на мен не ми от... Лад, какви са тези купчета? Кой ги сложи, бе? Това, бе. И аз виждам някакви купчета. От овце. Много бъган свят. И овце? Мейкър, прави си малко мапа, да знаеш. Не! Умрях точно на финала. Гадно. Мейкър, ако гледаш, ако прави си малко мапа. И гледай тук. ОМГ! Гледайте овцата докъде стигна. Докъде? Тук да си сложим по-плотно. Каква е тази дупка? Какво? Каква тая? Коя? Тук, виж. Каква дупка? ОМГ, кой е направил това, бе? Не знам, мейкър, прави си мапа. Каква дупка? Май не. Прочетох в началото. Каква тази дупка? Не знам, някаква. Така ли? Тук, на кое? Стояне, стой да ми отваряш, аз ще влезна. Така. Чао. Да, благодаря. Познах. ОМГ, тук стълбички има. О, не. Сега тук, това е много гадно. Сега какви са тези стълбички? Окей, това е край на света, наистина. И легло има. Хора, този мап наистина е много бъган. Да. Легло, мейкър е преди с мапа. На нашите страйки, ние го изтеглихме така. И тук има някакви допълнителни блоки. И ако се чуете откъде изтеглихме мапа, от Майн мап. Аз го имам. Това първо. Така и така. Сега наляво. Тин рън. Jump and turn. Го пише. This the TNT run. Jump and turn. Не дей пада, моля те. Трудно ли е? Не, тук TNT run. Просто бягаш и скачаш. На мен нещо ми стане, не мога да мина първо. Добре, аз го мина така. Хора, искам да спра до гора. Аз продължавам. Колко бързо умрях. И купчета. Тук е с най-блокове. Тук трябва да си избереш някакво. Не. Не трябва, просто трябва да си колко сванах, бе? Колко умряхме? Аз съм най-напред за сега. Аз съм на... Тук има едни купчета слава. Купчета. Слава, каза. Много ударихте, да знаеш. Да, мисли. Try to swim. Мръ. Това аз бая престига. И аз успях. Пак, бе. Мина първо. What? Сега трябва да се изгаси, иначе умирам. Не. What? Каква е тази дупка звута? Ти сега ли я забеляза? Да, аз сега Тя много без иска падна и я видя. Не бе, аз паднах от това. Бачи бъгивите мапове, човек. Не бе, следващия мап, който играем да да е по... Първото го познах, баси кефа. О, супер. И тук има стъп. И второто. Аз съм при лавата. Капан. Фак, аз умрях. Аз научих. На капаните ли беше? Да бе, на капаните. Петака на Лучко е много добре. Много научих. Аз съм на тянчирана. Как да го мина? Трънч пише. Значи трябва хем да се Мина го. Мина ли го? Мина го. Сега кое трябва да кача? Много гадно. За колко да натисна мейн меню, да знаете. На второ. Добре. Стига де. Сега съм тук на една стълба, бай. Ето по-още каквито и да са умирания. И после се чакаме на това. Не спална. Добре, тук какво трябва да стане? Първо умиране ми. Има някакви жилета. Къде трябва да Сега като скоча? умреме и се чакаме на спална, чухте ли? Да. А сега това как? Аз умрях вече. Окей.
Добре, къде трябва да скоча сега? Къде трябва да скоча? Това е, Аха, не ми добре. действа нещо джъмпа. Сигурно си кликнал. Не съм кликнал. Окей, тук не се запалих страхотно. Нова, моля те, не Сега идвай, като защото вреди и се горя. чакаме на спална. В смисъл, Да, не- я Нова, не идвай. Мамка му, защо така? Не мога. Аре, скачай. Тук е риски, нали? Не. Добре. Риски ли беше тук? Не знам, май. Да, така. И аз Да, съм риски. умрях. Доколкото знам, да, защото аз първи стигах до там и до това. Гуджо. Мислим грешки ли има? Да, На Гуджо. пак накрая паднах. И аз. Добре, сега ще чакаме тук на това. Но аз още не съм умрял. Аз съм много упорит. Аз се опитвам да си го мина. Но повече не Ама си ги повече няма. не опитвай. В смисъл, сега ще запуша такова. Хора, стълба не мога да мина. Сметнете си колко съм слаб. Добре, това е наистина за присмиване. Повече няма. Виж, гледате ли? Ще го запуши, бе. Така. Не, бе, не му би. Стига да е. Сега тази дупа е много Ние тъпа. само. Сега аз Не му би да е. аз съм до лавата. Добре, аре, убий ме и ти. О, Disconnect from server. Дони. махна ма. Добре, ще влизаш ли в сервера? Да. Влезна вече. Да. В началото. Извинявам се хора за това, но Да, бък. сигурно от сервера. Еми, както видяхте, сървърът е толкова бъгащ. Окей, аз съм си наляв. Сигурно и И за аз? това е. Не, моля така че са. Та стълба. Не се запали. Не, Да чупи това. моля ти се потас. Здрасти, Потас стълба. Нова. Не, стига не го Здрасти, чупи. къде си? Не, Как как да го има? Остани! Не си гаден. Те тук се терепа. Ми изгаси. Тук много гадно, има само една линия. Не бягат. TNT ръна, нали? Да, Аз съм след TNT ръна. да, виждам ти има. Не мога да го мина това. Не мога да се кача по стълбата. Аз бях стигнал. Ако паднеш долу, няма... Не мога да се кача по стълбата. Опа, Чакайте само да пусна дивко. Но сега как се качиш по стълбата? виж към пуска. Да му Ти ли сте ме били? Стига. Стига. Що ми всички? Така. Как ли бе? Ей, хора, защо? Бъдна ми, бе. Ева ти бъгавия сървър. Друг път няма да играем това. Да, Аз хора, мисля, мисля, че дано това ще е последния път, който играм в този сервер. Аз в момента ми билга, аз готов. Пустил го. Петак. Петак, де ми се мърда? Имам 5 прешки. Имам петака. Стига, бачи, гадното. Много яко пизда. Вилиджера. Добре, Пизнова. Няма да поиграм. най-омразното ми нещо да изкачвам стълби, вече това се прехвърля. Петак, стига, бе. Добре, минах филмът. Къде? Как? Играя. Как? Просто тичаш. И не натискаш нищо. Само тичаш и джъмпаш така. Само, че на следващото трябва да тичаш и да джъмпаш. И така и на последващ. И така и на по-последващ. И на по-последващ. Как се качи по стълбата? Лесно. Добре! Хайде падай в това. Ти му спомня ли си това? Аз съм на капани. Аз съм вече на трета част. Лавата. Забавно е. Тони, бе, престани. Какво, бе? Виж къде съм. Какво мрънкаш? Не, пак на капаните умря. Да, не ми забавя.
те си направим PvP. Ага, И как да си направим PvP? не. Всички умираме. Няма малка стая. Да. Умира. Петак стига, бе. Го има. Тук не удари. Накрая да, нали? Къде си? Аз съм накрая. Първо, това за мен е проблем. Ама, по-нататък, капаните ми е голям проблем. Не, това се прави от всякъде. И даже там Иксо мога да бъде наистина това да не Хора, още не можеш да изкачиш. не мога. Малко ме шлапна. Скучен клип направо, не се доспа. Не. Как да ми се това? Тук някаква мана от Да, тук ми се Аз умрях. Да, вече съм на трето ниво. Аз това най-напред. Не го бивах. Следвам с Дани, може би. Кой ме удари по дялите? О, вие колко напред сте? Атаката е. О, извинявам се. Бейко, сега я ще те ударя. Качаш. Защото няма да си на паркура. О, изгоря. Не изгоря. Тъмно ли ми? Хора, писна ми вече. Писна ми вече. Ама тъмно ли ми? Не Бате знам, ама направи не мога. PvP от 1-2 минути. Да, Jump and Train. Това Знам, тук е TNT, той е превърнат. То вече тинците няма. Това най-як има. Ама малко са. Много малко. И е трудно да го минеш. Не, вече. Това най-яко нещо, което може да ми се падне. TNT, да. Това го бъде. Знам, друга по-друг трик. О, мина го! Мина го! Не, бе, накрая. Вай, дебил, няма. Това с суима много гадно суим лавата. Катери ме сте. Да, тук за пръв път. Суим. Много е гадно това. Да. Безиска, извиняйте, безиска. Тихо. Къде петко стигна по дялите? Пишкаш ме следвай. Тук какво правите? Тихо, тихо. Чуйтър, кой тук читва само? Някой читва само, бе. Бе, да ми помагаш ти. Аз само ще бих да спавам. За това. Ти не ма ли видя къде съм? Здравейте и чао. Ти откъде е паднал? Тук ли? Не знам, ама аз не мога да мина това. Ама читвате. Извинявам се за качеството на миналите клипове, но ще се опитам да в този клип да е по-добър. Че от другата страна ли го правиш това? Скачи стълбата! Аз не мога да скача Това е стълбата. лесно. Това е много лесно. 2-3 пъти му минава. Петак, Ако не е повече. Много лесно. петак, камци. Петака май се заяжда с Дони. То са всички се заводи. Дони, защо изключи гипс? Защото така ще... Мина ли го? Пълно съм на път да го мина. Целият мап ли го? Изключи дификулти, защото така не може да регенваме хелп. Да, изключи го. Добре. Няма го изключваме.
Ами изключи го, бе, Изключило, не може да си регенерален хилд. Да, И няма Ами храна. изключи го. Има в честа храна. Няма. Вече няма, аз съм на едно сърце и половина. Добре, изключи го. Мисля, Да, не спам. тук къде си петак? А, петак! Изключи го. Да, те убие. Нека първо да го убия. Моля да изключи. Още малко ми остана и го минавам. О, супер. Сега си регенерален хилд. О, аз си родина. На някой му звъни телефона. Мина го! Кое е мина? Едното от Има, още ли има? Още да. Тук добре, така е добре стълбата. мина? Не, не е стъпан. Тук поне е добра стълбата, аз тук ще мога. Ма, това не мога, никога. Да го мина. TNT ръна го минах. Да, и аз го минах. Той е лесен. TNT. Дани, моля, млък ми сега. Мъничко така. О, не. Наско, защо чупиш? Никой чойтър чупи. Няма чойтари тук. Не можеш ли това да го минеш? Не мога. Не, Сам викам много да зле. стоям. Опа, не можах хубаво. Не можеш тук да го минеш. Не, аз помога да е. Аз не мога. Ти как го правиш? Ау, май се сети. Добре, сега- Даваш. Така. Трябва да О, го пас. чупиш, защото така или иначе всички знаем вече отговора. Няма смисъл. О, да. Почти го минах. О, почти и аз го минах. Да, и тук ще стане. Пак. Опа, Що ли? тук на капраните са. Добре, хора, не мога мина една стълба. Тук става гадно. Това не е Колко че. ден вече стана тук? 17 минути. Окей. Как? Дяволите! Бати дъпки. Няма. Дай ми се. Окей, Дани. Малко гадно ти стане. Окей, не съм. Сега капраните. Ооо. Капаните са много гадни. Жака трябва Да минеш през тях. Ако мога. О, мога да го щупя. Да. Какво сега? Лак, накрая! Ако ги щупя, какво става? Ама ги щупеш, стрелите се изстрелват. Без ноги. Да, има пътя. Не, защо? Окей. Аз почвам да... тук виждам. Аз почвам да ги намеря. Това е тъсно. Хора, не съм читър. Бати, пътената овца. Тук овца си минава това без полицията. То вече кентиране не става за нищо. Знам, То няма минаване, то знам, трябва вече да слагаме блокчета. Откъде блокчета? Няма. Дърт. Сега ще ги мина и ще слагам дърт. На кентиране, защото няма Окей. Дани, Да чита ли директно аз? Дани, Извинете хора, че излязах от сървъра, така, но Добре. бъгна ми таблета и това е причината. Иначе съжалявам. умрах. Знам, това е много. Сега от началото. Да. Много стигнам Трябваше да твърде далече, но Да чита ли блокчета? Да сложи. На Чуйте ли? рана. Чуйтари, много големи чуйтари. Абе, аз взех мигничи, това сега ще отида до кентиране. Да, кентиране сега става много гаден. Много аз виждам къде си. Виждаш ли минето? Дони. Него аз съм до кентиране. Хора, наистина почвам да се нервя много с... Петак сега ще блок ще знаеш колко много. Той е ръст, може да става ясно вече. Много рядко. Аз стигнал доста далеч. Петак, взимай блокчета. Дани, Аз се мъча, хора. Блокчета. Дани, ти къде беше стигнал? Да. Дани, ти къде беше стигнал? Тук паните. О, аз за малко да ги минам при те Петака. Петак, ти къде отиде? Така ще си играеме, ти тъпа игра. Кой търста? Хора, клипът мога да спре неочаквано и да не кажа
други работи, но не се притесняйте. Ще направим продължение. Може би ще направим продължение, но ако не направим, ще ме измените. Утре, чакай. Кой подължи тук сложи с тебе? Ама никой такова, никой. Кой читър, бе? Никой, аз тук не читвам, аз просто гледам тук. Да, чекпоинта, ама никой няма да го който го е направил това със стон. Аз знам пич. Окей, мерси. То тентирано вече не може да се да. Само ще да се позволя. Окей, Петак, виж къде стигна сега. Аз съм до капани. Браво, не е до капани, аз съм Аз Гора, съм вече на капане. този паркур. Не мога да мина само О, на да, слаб. о, да. Да, тук някой пак е чийко. Знам, бе, аз това го забелязах. Пак е чийко. Къде е? Кой читва, бе? Не съм Тук стълбички. тук за стълбите, аз не съм виновен. Аз съм за TNT. Бягай, бе, защо, бе, сега ми попречи да го щупа, бе? Извинявай. Що ги чупиш? Защото не мога да мина, аз съм слаб, бе. Е, тук очите, да. И сега къде трябва да продължиш? Аз от тук Аз се изгасих. Ама какво става, бе? Не му изкачи Минах стълбата. капаните. Минах капаните. Виж нататък какво е. Сега, тия стълби О, ми е страхотно. Дани. Фак. Аз съм на другата страна. Виж на къде съм. Мале! Ампеко е. Детрон. Не съм читва. Това е Детрон. Да, не си читва, обаче минал страна. Да, бе. Не, бе. Това е Петко, всички знаят. Окей. Не можеш да го минеш? Тук е забавя. Някой... Тук е това сбиса. Заповядай. О, да. Тук е някой забиса. Аз съм на чекпоинта. Аз трябва да се стигна. Yes, минал го! Хора! Мина го! Не мога. Сега няма да мина. О, човек, сега пак трябва да го минавам. Окей, Аз Как видях е? кои са. Как да мина това с диспенсърите? Вижте. Лесно. Окей, това ми харесва. Това е диспенсър. Паднах. Дони, как да го мина това? Скачаш тук. До някъде ми харесва. Вече. Аз вече съм на слайм. Окей. Да, направи го, бе. Да. Искам да видя какво е накрая. Накрая. Аз го видях. Накрая Има го- Детрън. Дето Да, е. бе. Много Да. гадно. Аз трябва да мина. Смисъл искам да видя какво е. Какво е. Да, бягай. Не, хора, паднах. Къде си много? Тук, чак на Детрън. Мале, Детрона. Това е Детрън. Това е толкова противно. Знам. Противно вика. Натат. Добре. Дони, това е твое цел. Дони, може ли да си мръднеш малко напред? Чойтър! И аз искам да го видя нататък. Какво е? Не е интересно. Чита е велик! Чита е... Лошо нещо! Ама аз съм на чекпоинта, аз съм на чекпоинта. Аз не съм никъде. Как на чекпоинта, бе? Да. Ти Пускаме на чекпоинта. И аз умрях. как на чекпоинта? Съм на А, чекпоинта. ти спали, бе. Да. Да. Не, бе, не. Аз се сетих как. Ама ти сам беше легнал на леглото. Да, без да ставаш. Хора, тук е уникално трудно, само да ви кажа. Как ще е трудно, бе? Яла е тук отгоре. Къде горе? Не се след Детрона ли, бе? Ама То Петака пак мина отстрани. Ам то Петко като първият читър. Да. Петко се читър, бе, какво Еми хора, съжалявам, просто уникално. Просто го мързи. Малко го мързи да натискат два бутона. Не ма кефи това. И той и мен ме кефи.
и е объркан малко, ама и е труден и затова Да, аз мисля, че извинете ме, това че са стълбите е твоя цел. ще им правя път. Как ще е моя цел? Опа. Окей, не дам се. Пък аз, Дони, стига си минава отстрани. Ако това Нова, ти къде си? Я моля да погледна. Да, Ти може. в началото ли си? Не, тук съм. Влад, къде е това? Хора, ако не, Дони, мина ли след Детрана? хора, ако не ви харесва това, което правя, пишете просто в коментарите за мое име и добре, аз ще спра да ги правя тези неща. Минах Ако мапа! не ви харесва. Минах мапът! Затова Обаче пишете, примерно, Аз Петака. го минах Детрона. да, пишете. Идвам, чакай, стой. Искам с трябва тебе ли да да го го мина. Искам с тебе да го мина. Чай, аз съм. Къде сте, бе, хора? Аз къде съм? Дони 04. Как го мина това, бе? Дони. Вижте ма къде съм, хора. Минах мапа. Пеко! Не, не съм го минал, продължа. А не, това е диспенсерите. И тук продължава Детрона. What the fuck, mate? Аз чакам да стане вече. За да може да се сетим. Аз няма да чакам. Аз директно продължавам. Нас е читър. Къв читър, бе. Тумъч. Аз идвам при теб. Пеко, стига си ме удрял. Като канали. И аз паднах. Ама ти ме Ама удрял. аз искам да легна в леглото. Минавам Детран. Всичко мина. Това го минах. Значи във вечерта, Това даже и не без се да случва. спиш, така може да се седаш, така ли? Да. И сега тук ще Аз мина. чакам да е вече. Ние се славим болка. Така. Преди Детрона ще отправя. Не, тук отдолу ли трябва да падна, бе? Минал Детрана. Горе-долу. В смисъл малко отстрани. Къде е Аз леглото, стоя бе? нагоре. Хора, ако наистина не ви Тук харесва- това ли е минало? Тук натам ли трябва да продължавам? Нагоре. Нагоре. Да, моля да не хейтвате, обаче мога да кажете дали ви харесва. Здрасти, Дани. Здрасти. И аз го... Хора, искате ли всички да умрем? Казах ти. Не. Не. Или да се биеме? Не, Аз съм защото бе стигна една доста далеч. Аз го Стигна видях. доста далеч. Хей, хоратка! То Детрон. Много големи читери сте, не че нещо. О, нас му дава... Букусне! Без да иска. Защо? Да, аз без да искам. Вместо да натисна Не, скока на... умирам. Не. Оле, хора, не умрях. О, това е яко. Аз съм застълбите. Спасих се. Не. Так, аз го виждам. Петака! Ой, ой. Аз минавам тия го... Се реженерей, така че няма се преси. О, не. Не, умрях. Това е нова. Защото съм велик и умрях. Хора, и аз. Без да искам. Аз съм на чекпоинтите. Дани, не ме интересува въпрос. Няма. Не знам какво стана. Петака падна. Да, виждате. Това нас е просто. Не събирам дъртове, какво? Който ми чойтър. Никакъв чуйтър. О, ще О, да. Дони. О, Дони. Дони, чойтър. Това не Сложил съм един слайм блок. И то... Пеко! Не съм аз, виж, че аз паднах. Не бе! Нека да Баси. продължи половината малко. И хора, не викайте, ако може. Ще е много добре. Пеко само удря. Виж, че аз паднах в космото удрил. Ам не бе. Не. Скачам и ме удря. И то Петака само удари. Не бе. Мене 15 пъти ми удари. И мене поне толкова. Не, базикам се. Петака мене не удря много. Мен ме удари 9 пъти. Горяка. Вау, Дани брои 9 пъти. Еми, това е за забавление, хора. За забавление. Не, тебе да ти ни прави кажеш. забавление, ама... На нас не. Еми, все пак за забавление. Да, страхотно забавление. Мале, нова, излизай. Да, ти Да. няма умреш. Ей, чуйтери! Окей, тук някой Бази, имаше че и дупка. това чете. Да, има дупка. Минавам мапа. Кой е направил то? Прохода. Уай! Това, кой човек пак го е направил? Не знаем. Никой.
Дони имаше проход, може да мине. Не! Минавам честно. И хора, мисля това да е Не. от всичко от този клип. Не мисли. Не, мисля. И хора, това ще е всичко от този клип. Довиждане. Ако клипът ви е харесал, може да го харесате и да се абонирате. До Чао, хора. скоро! Чао.